Той беше отличник на класа. По двама. Ще слушаш. Ага. По двама души може да отварят, по двама. Един да държи коня. Двама души тварят, един може да държи коня. Давай, се лучи горски вагони. Петко, внимавай, Петко! Те като чуват за горски и други се включаха. Някакви. Внимавайте да ни спадат дървата и каначки по пътя. Това е, значи, ние горски, върсолет не може да го намерим. Това доста гледа. Ние дървата, канатки ще му спадат, гледай. Как това върни пазана. Няма. Мам помака. Той не може да се класира кмети според нас. Той ще дойде празен на приятели. Той канати не му станаха. Това толкова. Няма, той не може да се класира това. Те ночи са ги фанали и ги разсарват. Дай за този четвърни. Няма, как. Те гонил да те гонски тега, бе. Искаш да ги наряда ли, бе? Кимо дали към вече. Спри, Вани, спри. На първо място в това временното се класира Иван Тончев. Другият състезател, като събере дървата и ги докара тук, Иван Тончев с клон рад, а другият състезател, като събере дървата по пътя, той бяга на отиване и на връщане празна. Друга каруца има ли? Няма друга каруца. Как се разбира там за дърва? Иване, тия дърва, какво ще ги прави? Ще ги разделяте или ще ги взимаш ти си тръгва? Така да, взимай дърва. Кмете, ти какво ще кажеш? Генов? Няма други.
Това е тогава. Да ви засичаме ли време? Иван Тончев. Няма пари,